играчи, които са играли в елита и то много, на много високо и добро ниво за, за българските стандарти, трудно се адаптират на терените в Б-група. Имаш ли обяснение защо е така? Еми, не е лесно. Повечето отбори, както каза господин Колев, играят дефанзивно и играят почти с 8-9 човека в защита и чакат на грешка на, на отбора, на другия отбор и е доста трудно. Като цяло мисля, че и терените са по-лоши, отколкото в А-група. Мисля, че вече в А-група няма лош терен и това оказва голямо влияние. И колкото повече минава времето, толкова повече почваш да си несигурен, примерно ако не водиш в резултата и мисля, че не е въобще лесно в Б-група. Особено на отборите, които се борят за влизане всеки матч да им е за, за победа, отборите също тях играят на 100% и отгоре. Така че нито в А-група е лесно, нито в Б, смисъл, когато не играеш сериозно и когато не се концентрирам. Ти за гърби Славия казах и отиде в, в ЦСКА 48. С какво този проект и този отбор те привлече? Още повече, че след колебливото начало в елита, с доста нови попълнения, без съмнение, не мога да не пропусне Мартин Камбуров, Галин Иванов. Много млади футболисти са брани, като Пастунов, Топузов, Русев, едни млади перспективни футболисти, Денислав. И може би пропускам някой, но, но явно Климентов, също млад футболист, без съмнение вратаря Румов, един много добър талант, един бъдеще на бъдеще явно национална отбор ще разчита на него. Отбора тръгна добре. Какви са според, според теб причините за това нещо? Първо, отзад напред, ние като играхме първия матч за А-група, 90% и отгоре ни беше първи официален матч от 6 месеца. А това за един футболист да не играе официални матчове е много тежко. Минахме, ние последния матч, който ни беше на нас, беше на 3 март за купата с Локопоев. След това бяхме пандемия, А-група си доиграха матчовете, нашата... И ние общо взето за 6 месеца това не беше първи официален матч. И от Б-група в А, колко и да сме играли, колко и опитни футболисти, ти трябва време да свикнеш на динамиката, на бързината на, на, на А-група, която е доста по-сериозна. В А-група всеки един отбор иска да победи, докато в Б-група има 3-4 отбора, които играят винаги за победа, другите каквото могат да откраднат. И различна динамиката. И ни трябваше малко време да се адаптираме и мисля, че сега вече горе-долу свикнахме и те резултатите си идват. А пък защо отива в ЦСКА, просто той е, според мен, един от най-добре организираните отбори в България. Бил съм на много места и абсолютно не отстъпват на грандовете, които, примерно, бяха до миналата година и се бореха за шампиони. Абсолютно всичко е професионално. Успокоило ли си играе в ЦСКА 48 сравнение с Черно море, Славия и Левски, където си играе? Напротив, даже по-голямо напрежението, защото все пак е ЦСКА е името и абсолютно и ръководителите, и треньорите, всички излизаме всеки мач за победа и когато не взимаме победата, има напрежение в, в клуба, така че въобще от, към напрежение си е сериозно напрежение. Как си обясняваш ти с... Той е богат футболен опит. Минал си, колегата спомена през отбори, пропуснах аз в началото и Етър Търново, разбира се. Как си обясняваш тези различни лица, ако мога така да ги кажа, на ЦСКА 48? Падате от Левски с 3 гола, след това биете Ботев Пловдив, който победи Левски. По същия начин биете Черноморе, Черноморе надигра с 10 човека и то категорично Левски. Може ли да се каже, че тези начални две различни лица, които показвате, са отминали и на вас ли се дължи или на новия тренерски щаб, който ви ръководи? Тя е обща работата. Мисля, че тренерското ръководство в момента си върши перфектно работата. Доста променихме тренировъчния цикъл. Той доста ни помага и го показваме. А пък и ние футболистите имаме вина за първите мачове.
може би навънка не влизахме на 100%. Срещу Левски ни е един от най-слабите мачове, пък над тях ми е най-силният мач. Тогава заслужено ни победиха. Надявам се от тук натам да няма две лица, да играме както на Васил Левски играеме и вкарваме много голове, така и да сме и на чужите терени. Пуснах победата ви, убедителната на Славия, също отбор, през който си минал. Защо, Сашо, толкова трудно млади български футболисти, ето във вашия отбор, твои съотборници има, се лутат, за да покажат истинското си лице? Ти през твоя футболен опит, какво би ги посъветвал? Аз предполагам, че им казваш. Юноши си на Септември. Явно стремежът ти за реализация бил голям, тъй като отиваш в Горна Оряховица. Изобщо си търсил място под слънцето навсякъде из страната. Аз мисля, че при младите трябва просто всеки един матч да играят на 100%, като направят един-два силни матча, просто да продължат да се развиват, а не да си мисля, че вече са голями футболисти и да са стъпали здраво на земята. Това е най-важното. Той има доста талантливи момчета, младежкият национален отбор го показва, така че само трябва да работят за мен. Много е важно да се опитваш постоянно да се развиваш, на колко и години да си. Даже аз съм на толкова години и се опитвам, което имам слабо, да се опитам да го поправя. Така че това е най-важното, да работят постоянно и да не си мисля, че са стигнали тавана, а да продължат нагоре. 34 години, богат опит. Как поддържаше през всички тия години форма? Какво им казваш на моите момчета, които след матч, както казваш Димитър Пенев, тръгват към студентския град? Не, всеки си преценява как да си почине, но най-важното в момента вече е толкова е напреднал. И интернет има, и гледаме големите футболисти, как храната е много важна. Тя е даже по-важна и от една тренировка. Храната, тренировката, режима, възстановяването, колкото се натоваряш, трябва и да се възстановяваш. Това е най-важното. Храната, режима, мисля, че е много важни неща, което ти помага да продължиш. След тези няколко мача и убедителни победи и добри игри, за целите няма да те питам, тъй като обикновено треньори и ръководство казват, за да не изпаднеме, но докъде мечтаете вече в отбора след тази важна победа в Варна? Варна, аз казах, много неприятен терен е тича, Илян Илиев е сгубил много интересен състав. Всека година показва, че един от най-добрите специалисти. Ти си работил под него ръководство. Да, ми е много добър треньор. Не мога да мечтаеш много за напред, защото Илян Илиев сам каза, биеш два мача, качваш се нагоре, паднеш два мача, слизаш надолу. Така че трябва да си играе мач за мач. В смисъл, ние сега вече този мач, който бихме Черноморе, трябва да си вземе полуките и лошите и добрите и вече да го забравяме този мач и да се концентрираме за следващия. Така мисля, че отбора най-ще върви, когато играе мач за мач. А ако почнем да се правим сметки три кръга напред, къде ще вземем точки, къде ще загубим, нищо няма остава. Плюсовете на вашия отбор, който е нов, без съмнение, дебютант в елита и изобщо един нов проект, който се опитва да запази, запази традициите, както поне това твърдат шефовете на клуба. Първото, че сме доста добър колектив. 80-90% сме още от Б група. Взеха се много млади и добри футболисти, които наистина имат голям талант. Развиват се всеки един мач, го виждаме, че все по-добре, по-добре става. Опитните, мисля, че държиме доста високо ниво. И стана опит и младост и мисля, че това е най-доброто в България. И другото е, че сме българи. Всички сме българи, всички се прокрепваме. Видяхте със Славия, играхме 22 българи, плюс резерви, така и влязоха и от техния отбор, от нашия. И стана доста хубав матч, динамичен, бърз, което не отстъпва, примерно, като играят някои чуженци в България и мисля, че това е пътя. Това е пътя, но ние виждаме, че има два различни подхода в българския шампионат. Подхода на Лудогорец, Гриша Ганчев по същия начин заложи на чужденци, с които Саумя да се класира в групите на Лига Европа. Докато на обратния полюс, ето след снощния матч, а пък и след последните загуби, форумите на Лескарските запалянковци
разкъсват моите футболисти, като започнеш от Найденов, тъй като това, другите отпаднаха от групата, ти си бил в този клуб. Явно моите футболисти трудно издържат на конкуренция и на отговорността, която поемат, за да играят за отбори като Левски и ЦСКА. Еми, не е лесно, но аз мисля, че в такива големи отбори, примерно и наши, не трябва постепенно да се вкарват младите футболисти. Трудно е, примерно, те разчитат на тях да всеки един мач да са на 100% и да бият. И това е много трудно. Покрай тях трябва да има опитни футболисти или класни чужденци, които от тях да се учат и да ги дърпат. И, примерно, в някой мач, който им е слаб, някой до тях да им помогне и да ги дърпне нагоре. А когато само на тях се чака, няма как да са постоянно на едно ниво, камо ли в топ отборите в България. Просто е трудно и не е лесно. Може ли според тебе ти като опитен защитник такава защита, каквато Левски, в където ти си играл начало с единият централен защитник е също 21 годишен Петков, Матео Стамато 21, Найденов и той толкова. Докато виждаме, че при вас има доста опитни и рутинирани футболи. Мисля, че опита си е много важен, особено за защита. Примерно, нашия отбор, ние така направихме, че в дефанзивен план сме опитни, пък в атака са бързи млади момчета, което лично на нас за момента ни помага. Те просто и прегоряват в някои ситуации от много желание или от притеснение, не мога да кажа, и им трябват мачове да трупат, ама в такива отбори трудно се чака.